Днес в апартамента ще говорим за силата на духа. За това какво те кара да се изправиш, да поемеш въздух и да направиш още една крачка. И защо някои хора успяват здраво да сграбчат живота и да преодолеят болката, а други се предават, когато дойде най-трудното. Темата за силата на духа е по повод на историята на нашият герой Любо. Преди 6 години той претърпява инцидент. Пада от 15 метра височина, но оцелява. Как продължава животът му след това? И откъде човек намира сили да продължи? За това ще говорим с моите гости днес. Режисьорът и моят приятел Теди Москов преживял тежка катастрофа преди повече от 10 години. Тук ще бъде и журналистката Ангелина Бонева, която познаваме от смелата й борба срещу болестта рак и срещу държавната апатия. При нас в апартамента ще дойде и ватерполистът Иван Тодоров, който губи левия си крак като ученик, но днес той може да преплува 100 метра за минута и 27 секунди. Това е апартамента днес. Това е Любомир, на 31 години от София. На 19 април 2006 година Любо преживява трудова злополука. Поради липса на предварителен инструктаж за работниците, Любо стъпва на декоративна плоскост, която не издържа теглото му и той пада от височина 15 метра. Любомир изкарва 21 дни в кома. Преживява животоспасяваща операция, но получава множество увреждания. Подобно на малко дете, на 26 годишна възраст Любо изгубва уменията си да говори и да ходи. Лекарите не дават големи шансове за възстановяването на Любомир, но той не се примирява с съдбата си и продължава смело напред. Каква дарба се отключва в него след драматичното събитие? До каква дефиниция за приятелството стига този човек, преживял такава трагедия в живота си и изпитал верността на хората около себе си? И с какви очи гледа на живота Любомир 6 години след злощастното събитие, преобърнало живота му на 180 градуса? Тук при мен в апартамента вече е журналистката Ангелина Бонева. Ани, ти си била много пъти при мен в Жените. Едно изключително силно момиче. Може би по сила се равняваш на нашият герой Любо. А може и по-силна дори да си. Казва ли ти някой, като съберем толкова силни хора в едно студио, какво ще стане? Какво ще стане? Трябва да избухнем. На колко години си сега, казваш ли? На 34. На колко години откриха рак? 26. 8 години. Да. Битката приключи ли или продължава? Битката продължава всяка сутрин. Всяка сутрин ставам, изпивам живота поддържащите лекарства, след това пия кафе и всичко след това върви. На какво се усмихваш сега? Човек ще те слуша, гледа и ще каже, това не е възможно, тя да е болна и така да свети. Обградих се само от хубави хора, само от позитивни неща, хора с много силен хъс и характер и правя това, което ми доставя удоволствие. Откри ли нещо ново? Защото Любо, за който разказваме днес в апартамента, е открил нови дарби. Ти откри ли нещо ново, нови интереси, които сега се родиха след болестта? Открих това, че хората могат да бъдат добри в най-неочакваните моменти. Хора, които не съм очаквала, че могат да подадат ръка, подават ръка. Това е в другите. Това го откри в другите. Така ли? Да, това е много важно, защото хора, които преди отричаха, всъщност сега подават ръка и мисля, че Кой, например? Каква е някаква история да ми разкажеш такава? Да, модел, известна българка, красавица, която се занимава само с благотворителности, която подава ръка само на хора в нужда и която преди да подаде ръка разузнава за какво става. Кажи, коя е тя? Похвали я? Албена Петрова. Да е жива и здрава, радвам се. Друго, нови приятелства създаде ли? Старите приятелства преди рака изчезнаха. Появиха се новите приятелства след рака и те продължават да бъдат много по-стойностни от това, което беше преди това. Искаш ли да се срещаш с хора, които също страдат от тази болест? Аз постоянно го правя. Какво ти дава това? Материално нищо. Естествено. Но когато се обадят и кажат, нямам разсейки, аз съм много радостна. А кога ти кажат обратното? За съжаление починаха доста хора, но пък има нещо друго. Обаждат се близките и казват, благодаря ти, въпреки че почина. Ти помогна до последно. За себе си научи ли нещо ново, различно, което преди не си знаела, че можеш
Никога не съм била човека на отрицанието. Винаги съм казвала, ще видим какво може да се направи. И нещата се случват в изключително кратки срокове. Ако преди съм си мислела, че човек ще чака нещо и няма да го дочака, в мое лице можеш да видиш човек, който прави плани, до седмица то се случва. Толкова дейна. Много странно, да, не знам откъде идва това. Задавала ли си Яни въпроса, защо се случи това на мен? Не. Защо не се питаш това? Аз каквото и да ми се случи, наистина не съм преживяла такова чудо като твоето, но винаги се питам, това защо на мен се случва? Не съм си задавала. Не ти е интересен този въпрос? Не, защото всеки отговор дошъл във времето ще бъде изпълнен с много грешки. Казват, че рака е болест на гнева, на удовлетвореността, на стреса. Аз хората, които познавам, за съжаление познавам и дечица, нали, които се разболяват от рак. За какъв гняв говорим тогава? И неудовлетворен. В смисъл, да, това е абсолютно според мен. Това е несериозно да се говори по този начин. На всяка секунда в нашия организъм се образува ракова клетка. Въпрос е организма ни как ще я възприеме. Много е важно как живеем, много е важно хората, с които се обграждаме. Ако не ни харесва червения цвят, ще го сменим с лилав. Трябва да действаме нещата такива, каквито ни се искат да бъдат. Ти каза нещо много страшно. Всеки миг се ражда ракова клетка. Аз знам, че те са в нас, но ние им даваме да живеят. Но това истина ли е, че и се раждат нови? Образуват се ракови клетки на всяка секунда във всеки човешки организъм. Кое ги е спряло при мен, а при теб те са... Имунитета. Просто в един момент тялото е проявило някаква слабост, следователно те се маскират като близнаци на другите клетки и след това продължават напред. Това е истината за рак. Това е апартаментът. Днес ще чуете историята на няколко души, изтръгнали се от лапите на смъртта. Това е апартаментът. При мен вече най-светлият човек на българския театър. Най-големият талант. Ох, стига вече. Какъв си? Какъв си на българския театър? Дай си, папа. Аз съм, дет се вика, галеник на българския театър, защото съм имал шанса да раста в театъра. Майка ми, освен сценарист на Куче в чекмедже и други филми и поет, беше лекар в Младежкия театър по време на представление и аз всяка вечер бях там, защото ме беше страх да спя сам вкъщи. И съм гледал всички спектакли от всякъде. В Младежкия театър и във всички театри. Казваш галеник на театъра, обаче и на съдбата май си галеник. Разкажи за катастрофата. Казах повече от 13 години. Преди колко? Катастрофата започна 7 октомври 1960 година, когато имах нещастието да се рода в тази това част е онази голяма на катастрофа. Балканския полуостров. А катастрофата, в която ти почти не умря и за малко беше в кома? То беше на 6 декември 1998 година. Малко след излизане от репетиция, репетирах Пинокио в Бохум в Германия. И още на премиерата на Пинокио, понеже декора така се изкачваше нагоре, аз като тръгнах назад за поклон и паднах от 2-3 метра и тук едно желязо точно до главата ми. Викам, нещо с този Пинокио има... Прокълната нещо, да, прокълната. Преди това правих и Майстора и Маргаритата и там имало някакви. Са се събрали две неща. Сега вече внимавам заглавието какво ще бъде. Към детски театър ще се ориентирам, да. И сега, значи, една жена те удари, ти изпадна в кома, в която беше... Пеша съм пресичал, не помня нищо. Жена ме ударила. Колко време беше чешко в кома? име и 6 чешки свидетеля, че аз съм се почти фърлил пред колата. Аз не съм самоубиец. Колко време беше в кома? 45 дни едната и после другата, не знам колко, но те са медицински продължавани, за да ми се оправи мозък. Да, така е. Това е изкуствено поддържана кома. Какво да занимаваме? Не, знаеш, днес говорим точно за това. С това ги занимаваме днес хората. За силата на духа. Какво е първото, което си помисли, когато разбра, че си жив? Аз не знаех, че съм бил в кома и видях, понеже имаше и хора от театъра в стаята, като се събудих и баща ми мислех, че сме се събрали нещо след репетиция или нещо такова и казах, че ставам. Баща ми каза, няма да можеш да се изправиш, ти си парализиран, претърпя катастрофа. И аз съм казал глупости, бяхме с Владо Люцканов до сега на Харманите на плажа.
някакви спомени от детството. И след това се опитах да се мръдна, видях, че имам системи, изтръгнах ги. Това е нормалното, всички правили така. А когато го осъзнате ли? И като го осъзнах, бях абсолютно сигурен, че понеже мозъка ми беше бистър, те всеки ден идваха и викат: ти къде се намираш? Викам, те проверяваха, да? И по едно време реших се пошегувам да кажа, че съм в Хонг-Конг и чакам Джеки Чан. Викам, не, че ми пишат някаква тъпия, че съм кретен. И ще дават лекарства лоши? Не, за напред, че ми тръгне. Да. Когато осъзна, че си бил от другата страна, Нищо не помня. Пуснах разни шеги, че местата за кадърните режисьори са заети от Фелини, Станиславски и други са ме върнали обратно. Говориме за оня свят. Нищо не помня, абсолютно нищо. Защо според тебе ти се върна? Защо ти си жив? Трябва да питаш той, който ме е върнал. Аз не съм го направил. Аз и не знам кой е той. Има идея, че не си свършил работата тук на земята и затова това са наши такива обяснения. Може би имам да довършам работа на някой друг, който не е свършил, а може би случайно никой нищо не знае. Сега различен ли си? Разбира се, защото имам пареза, изострена избухливост, така са посттравматични някакви. Посттравматични, значи как да го преведеме. А духът ти същия ли е? Буден, жив? Те да знам, сега ти ще казваш. От време на време успявам да забавлявам хората край мене, значи имам нещо запазено. Половината ми мозък е леко поизчезна и вече стигнах до някакво равнище, където може да общуваме с тебе. Нали? По-добрата ти част По-добрата ми част остана тук. Обаче, ти чувстваш ли се различен, освен че имаш тази пареза, че не можеш да спортуваш, да караш? Чувствам се. Аз съм на 52 години, ще стана тази година, ако не ни удари метеорит или какво там, майта, какво са казали. Не, то ще ни удари след рождения ми ден. Различен съм. Човек си се получава... Забавляваш хората. Забавляваш ги. Да. Аня, ти виждаш ли промяна в Теди след това, което му се случи? Защото той е известен човек, той е популярен, всички го знаехме и преди и сега. Аз винаги съм била фен на него и на семейството му, винаги съм била един голям почитател. Фен на английски, значи ветрило. Гледай колко интересно. Винаги ти е била ветрило. Да. Добре, да гледаме сега историята на Любо, който е героят на апартамента днес. Аз сега да си ходя или... Казвам се Любомир Василев, на 31 години съм. Родом съм от град София и се обърнах към вас специално, защото искам това, което ме сполетя, т.е. това, което ми се случи, което наживях, продължавам да наживявам. Искам да стане достояние, доколкото се може по-голяма аудитория от хора и всеки един, дали има някакъв физически, ментален или какъвто и да е друг проблем от какъвто и да е род, да се чалне и да си каже: абе, щом това момче го може, защо пък аз да не го направя? Събитията около злощастието с Любомир станаха на 19 април 2006 година, някъде към 11:30, и ми се обадиха по телефона: може ли да дойдете във военна болница? И аз казах: да, разбира се, ще дойда, обаче целият започнах да трепера. Беше голям шок. Облякох се набързо, взеха на такси и отидохме. Уредиха ми свиждане с него, той беше опериран без съзнание. Помня, че излизам от къщи, заключвам в вратата, отивам на работа. Карат ме с камионче и още няколко колеги отиваме на мола да работим. Почваме да работим и изведнъж се буда в чисто нова обстановка, чисто нови хора около мен, в бели прицелки. И аз си викам: боже, аз съм нова ли? Какво става? Какво това е? Вече се оказа, че не съм. Любомир е много борбен мъж. Дори по някой път си казвам: той като че ли е по-борбен от теб. Но мен ми казаха тогава невролози в клиниката: Любчо, не позволявай
някой друг да върши работата вместо теб. Тренери, за теб това е много важно. Аз живеех в друг квартал по едно време, връщайки се тука, излизайки до пазар, напред-назад, виждах едно младо момче, което с усилията на рехабилитатори се опитваше да проходи. И се си виках, тия колко са строги с него, как го мъчат момчето, не могат 2 крачки, те наистина много желязно бяха с него, за да проходи. И един ден моя помшийка ми каза, ти знаеш ли кое е това момче? И когато ми казаха кой, аз се очудих и викам, как така, какво е станало с него? И в първия удобен момент, когато успях, викам, Любчо, аз съм тази и тази, познаваме, веднага се сети коя съм не имала проблеми. И изведнъж срещу мене седеше един доста пораснал възрастен от младежа, който бях оставила тук в квартала. И само знам, че доста грижи коствало на родителите му да го изправят отново на крака и от негова страна имало голяма борба. По малко започна да се възстановява. Успях да проходя, да се науча да ходя. Тук зад неговия блок има едно кълбо, дето на времето ние се гонехме на него. От инвалидната количка до кълбото го караха рехабилитаторите да става 1 крачка, 2 крачки, отдалечаваха количката, да стигне до количката лека по лека. И просто го виждах как ден по ден правеше всяка крачка, днеска 1, утре 2, 5, увеличаваше крачките, остави после количката. Успях да се науча да говоря, защото аз се разбирах, но не умех да говоря. Просто не знаех как се движи език и как се изговарят думите. В началото трудно му се разбираше какво говори. Впоследствие вече започнахме да водиме доста интересни разговори. И оправи се това, което докторите едва ли не казаха, че е невъзможно, той го постигна. На мен много пъти досега са ми казали, измина година, измина 2, измина 3, ти все още не се оправяш и така нататък. Първо, това не е грип. Да се оправя за месец или 2. Второто, което е, аз още като ме изписах от клиниката, казах на баща си, независимо дали ще бъднем 5, 10, 15 години да се възстановя, аз накрая ще стана по-добрия Батман. Ако имаш мечта или желание? Мечтата ми е... Моето желание. Моята мечта. Моята мечта е... Моето голямо желание да продавам поне за ден в детски магазин. Да свиря на орган. Да помогна на хората с онкологични заболявания. Да имам електрическо пиано. Ако искаш да изживееш нещо различно? Мога да ви кажа, че поведението ви е скандално. Аз съм шокирана в момента. Ако искаш да се почувстваш специално? Добре, харесва ми. Запиши се за участие и влез в апартамента. Ние ще помогнем твоята мечта да стане реалност. Защото телевизията може и да помага. Апартаментът е твоето място, там ще ти сбъднат мечтата. Това е апартаментът. Днес си говорим за силата на духа с моите гости Теди Москов и Ангелина Бонева. При нас вече и ватерполистът Иван Тодоров. Иване, на колко години ти загуби част от кръка си? На 17. По това време ти играеше вече в национален отбор? Младежки национален отбор. Да. Какво се случи? Как преживя това нещо? Един спортист да загуби? Много трудно се живея със спорта и да ти се случи това нещо. Едва ли не е част от себе си и си отишъл от тебе си. Мига, в който ти казаха, че ти ще си вече без един някак. Първата ми мисъл през главата мина, че ми свършва
професионалното в волната топка, а не че как ще живееш се бора живота нататък. Тук си с жена си, детето си, жена ти след това ли я срещна? След тази история? Да, естествено. Да? Така се запознахме в моето положение и съм и много признателен и до ден днешен ние си го казваме, че се обичаме като току-що срещнали се и влюбени. Имам много моите интересни... Деца, аз съм съвсем нормален за моите деца. Те си ме приемат като нормален човек. За различен, да. Както ние се чудим как се справиш, как се оправиш. Кое е най-трудното всъщност в твоя живот сега, като имаш протеза на крака си? По принцип не усещам някакви трудности в ходене и в физически аспект. И как ти сега си треньор, ти продължаваш да играеш? Да, преди всичко съм спортист, играя. Да? Помагам на треньора и в тактически указания, в психически, най-вече младежите. Нашия отбор е предимно от младежи и все още не знаят много неща в нашия спорт. Се опитваме да ги... Знаеш ли, хора, които ни гледат в момента, вас тримата, гледат историята на Любо, който е днес нашия герой, също страшно силен човек. За нас вие сте изключителни хора. Разбираш ли, вие сте страшно силни хора. Преборили сте най-страшното, смъртта. И вие давате ли си сметка за това? Живеете ли като герои, като изключителни хора? До ден днешен не се чувствам герой. Предпочитам да си бех здрав, да не съм герой. Не иска такова предаване като днешното, но това е съдба. Това се е случило вече. Живеем със съдбата. А защо? И това и Теди искам да го питам. Защо някои хора, Теди, се предават? И то се предават от нещо съвсем по-малко. Уволниха ме от театъра и край, и вече се пропивам и пропадам. Защо други се вкопчват в живота? Аз не съм психолог. Дето се вика, всеки човек по различен начин усеща около себе си. Един може да се обиди от това, че не си се усмихнала, като си го поздравила. И как бе, Теди, точно ти имаш представлението, някои могат, други не. Някои могат да се справят с такова тежко нещо, други униват от нищо. От много по-леко униват, да, дори се пропиват, деца вика, самоубиват чрез пиянство и така нататък. Точно. Какво да направим? Различни сме. Всички сме различни. Аз не обичам риба. Не мога да го обясня. Просто не ми е вкусна. Нито мога други ядат риба. Аз ако съм на остров сам, ще умра от глад, защото няма да ям риба. Вие сте се върнали от ония свят, хора. Разбираш ли? Казвате ли си днес, аз трябва да живея по-честно, по-почтенно? Имате ли някакви по-високи критерии към себе си, изисквания? Ани? Не, но се сещам за един случай. Правихме безплатни прегледи 2008 година и в Дупница 27 годишна жена се оказа с образование в щитовидната жлеза, при което тя започна да припада, да умира, започна да се кара дали сме сигурни. Ние не преглеждаме лекари, сме ангажирали с това нещо. И аз тогава я поех с операцията, с изследванията, с терапиите, с всичко. Сега в момента е жива, здрава, гледа си сина и на всеки нейн рожден ден изпраща СМС до мен и до Теодора Захариева, лека и пръст. Благодаря ви, че ще мога да отгледам сина си. И винаги се сеща назад колко глупаво, колко повърхностно е била постъпила. Защото след операцията всъщност тя толкова бързо се възстанови, толкова влезе в час и каза, аз искам да правя също като вас. Кажете ми какво е необходимо да се случи. И първото нещо, което казахме, беше информацията. Ние трябва да информираме хората, за да могат да се откриват възможно най-рано в най-ранна фаза. Да, когато може да бъде преборена тази болест. Без да се стига до тежката инвалидизация и вече години наред тя помага, тя преодоля точно този стрес, ще се самоубива, ще мре, какво ще прави сега, кое ще оставила на сина си, на майка си, какви препоръки щяла да даде. Всъщност човека по някакъв начин преминава през това. Може би защото моите родители са починали, аз няма как да стигна да мина през това. Просто ми се наложи веднага, както казват, да се окупите и да влезна в час, за да мога да направя победителя, родил ли си се ти, Иване, победител или си се възпитавал за това? Много мраза да губя и
който ме познава и ме знае, аз дори един приятелски матч, нещо, приятелски игри на карти мраза да падам. Просто не мраза да губа. И аз съм така, не обичам да губя, не се сърди, човече сърди. Ти за загубите как си тебе? Какво изобщо за теб е загуба? Аз вече не помня от спорта какво, що и как. Да, макар че да беше страхотен скиор. Бях, да, и футбол не играх лошо. Да, и футбол, да. Аз този крак вече трудно се движа. Нищо, не знам. Какво значи загуба? Една загуба е победа. Какво е загуба за хора като вас? Една загуба може да е победа. Коя, например? Сега трябва да пиша в момента да съчинявам малък разказ. Мога да го направя. Не, ако имаш пример за това нещо. Моя приятел не желая да говори. Нещо е в лошо настроение. Баща ми е в болница и сега не ми се много занимава. Щупите зубедрена става и не съм в настроение. Мисълта ти е там. Мисълта ми е до някъде там, пък е ми репетиция след това. Ето, това е също много интересно нещо, което казваш. По-лесно ли се превъзмогва такива препятствия, които вие като млади сте ги са ви се случили? Разбираш ли? Откъде да намери сила? Ето баща ти. Веднага ти казвам как е загуба, че е печалба. Скъсаха ме за драматичен театър, ме приеха в Куклени и попаднах на Юлия Огнянова, Мая Новоселска в класа, Лафазанов в класа и така на Лео Капон. Тоест загубата, едната загуба се превърна в победа. Тогава ти си мисля, че това е нещастие. Да, то се оказа. Тогава само Кукленият театър пътуваше зад желязната завеса. И така всички тия неща. Дай за баща ти. За един възрастен човек, пред който има такова препятствие, ето тазобедрена кост, той вече на много години. Той сега от какво трябва да черпи сили? Той трябва да черпи сили, честно казано, само от... Той винаги е черпил това, че се чувства загрижен за нас. Да се мъчи да помага на мене, на майка ми, на внук си, на моя син и така. Сега ние му помагаме, обърнаха се ролите. Когато аз се събудих след 45 дни кома в Германия, той беше при мене, сега аз стивам при него и така. Това е много интересна тема, която ти подхващаш за хората, които ви съпътстват вас. Ти леко я зачекна с темата за женати. До Ани също винаги имал човек, до теб. Колко са важни тези спътници в живота ни, когато сме в беда? Да? Те са най-важните. Те са до нас и в добро, и в лошо, радват се с нас и плачат с нас. Да. Днес сме поканили Виргиния, която е сестрата на нашия герой Любо. Очакваме след малко. За какво са ви тези хора на вас във вашите битки, нали, за оцеляване? По някой път дори са, може би, и спаринг партньори. По някой път ти си изливаш гнева, знам за теб, Теди, върху най-близките, върху жена ти. Така е, да. Горката ме търпи. И още продължава. И още продължава, да. Аз съм станал много избухлив след... И ако ми зададеш още един въпрос, ще го изпиташ. Искаш ли? Теди, ако наистина бързаш за репетиция, аз мога тъмън, посрещайки Виргиния, тебе да ти изпратя, ако наистина бързаш. Ако искаш да стоиш, остани. Какво решаваш? Искаш ли да я видиш, Виргиния? Трябва да... Отиваш? Не знам колко е часа сега, на репетиция да ходи. Той трябва да ходи на репетиция. Айде, постой още малко и ще решиш. Ще решиш след малко. Сестрата на Любо. Заповядай. Заповядай. Как си, Виргиния? Добре. Заповядай. Това е Теди Москов. Знаеш ли го този режисьор? Запознай се с него. Здравейте, приятели. Това е Ани и Иван. Заповядай тук до Теди. Искаш ли, Виргиния? Кажи сега, Виргиния, как беше ти до Любо? Винаги, през цялото време ли беше до него след този инцидент? Ами аз съм една от най-близките му около него и през цялото време бях до него. Разбира се, аз имам собствено семейство, деца. Точно те всъщност тогава се роди и дъщеря ми малко след като Любо пострада. Пострада, да. Но намираше време да ходиш? Да, разбира се, и покрай децата и родителите ми. Виждал ли си го спаднал дух? Защото виж ние сме адски трогнати от неговото желание чрез апартамента да даде кураж на хора, които са в неговото положение. Така че той пред нас се държи, пред камерите ни се държи, но пред теб някога виждал ли си го паднал духом да каже няма смисъл, няма да се пребори?
Ами, честно казано, не помня такъв момент. Може би аз съм била по-скептична към това, той дали ще се оправи, доколко ще се оправи. Но той през всичките тези години беше изцяло съсредоточен върху своето здраве, върху това постоянно да тренира, постоянно да се подобрява със всеки изминал ден. А приятелствата, защото той имал страшно много приятели и след инцидента те са изчезнали. Да. Това как си го говорехте вкъщи? Как му го обясняваше? Ами опитвах се да му... Казвах му, че просто разделят се. Неговите приятели имат вече различни интереси, всеки си поема по своя път, те бяха и по-млади, а пък и това, което се случи на Любомир, се получи един разрив между него и приятелите му, защото неговите потребности вече бяха различни. Не можеше да ходи така спокойно на купони с момичета, с момчетата. Абсолютно, обаятелен. И изведнъж вече не е това. Теди, ти можеш ли си представиш, че можеш да загубиш приятелите си следствие на инцидент? Ние приятелите се поразпръснахме още преди инцидентите, така че имам няколко верни приятела от детството и така един-двама около мене от театъра. Не, ти преди малко каза... Ние приятелите сме се разгубили много отдавна. Не, ти каза преди малко, все още мога да забавлявам хората. Около мене, когато ми се случи. Когато ти се случи. Да, значи това за теб е важно. Ти смяташ, че това очакват от теб. Какво очаква един човек, който е в беда? Защото вие сте били в беда. Преодолели сте беда. Какво очакваш от приятелите си тогава? Аз очаквах, примерно, ти кажа, че бях добър скиор и този крак, като не го чувствах, пак можех да карам ски на един крак, то формално седи на ската, но паднали не мога да се изправя сам, а падах често. И очаквах, примерно, някои приятели да постоянно с мене да карат ски. Много малко от тях това го направих, от скиорите приятели. И да не кажа един само. И така видях, че човек си е зет и няма откъде на къде, пък аз сега да не съм привилегирован, някой да се грижи за мене. Ето виж. Освен това и друго да кажа. Държа да кажа и нещо друго, че би трябвало да стана по-религиозен, след като съм се върнал от този свят. Влизам в църква да се помоля на Господ и тъкмо да се помоля, викам, откъде на къде ще го занимавам със себе си. Тая мощна сила, която се грижи за милиарди звезди, молекули, връзки и човечество. Сега аз към него да се отде. Кой съм аз, че да го занимавам с себе си? Само казвам благодаря, че съм жив и си излизам. Благодаря, че съм жив. Да. Значи аз също изпитах същото, което и Люба изпитал. Нали. След инцидента и аз загубих много приятели. Значи аз в моето училище 90-то в Люлин учех тогава. Бях спортист и не само, че водна топка съм играл професионално, играех всичко и в футбол, и в училищните отбори, на всички отбори, спортове. И след като стана така, значи беше почти цялото училище ми бяха приятели, но лансираха и обожаваха, нали, като спортист. А като стана инцидент? Като стана, имах приятелка, която примерно един път дойде в болницата да ме види и повече не се весна. Гаджето ти това? Гаджето ми, да. Къде е? Срещал ли си я сега теж? Не съм. Скоро не съм я виждал. Страшно много лични приятели, които едно време ходихме по дискотеки насам-натам. Като се случи така, значи аз в началото бях с обикновена българска протеза, с която много куцах, нали, като всеки инвалид с протеза. И тъй като така излеза с тех на дискотека и гледат да не ги излагам, че куцам до техто такова и почнаха да не ми се обаждат, че ще излизаме и така. И как го преживя ти това? Трудно, все пак и младеж на 16-17 години изведнъж да го оставят приятелите му и половината познати. Единствено тогава майка ми, баща ми и брат ми беха до мене и чат-пат някои от моите приятели идваха, се сещаха един път седмицата да ме видят. Значи, обаче аз виждам, че и ти си простил на тези хора. И ти като че ли не им се гневиш? Аз не се защото те са си пубертетска възраст, младежи, съвсем нормално е. Да. Те излизат на дискотека, не да се грижат за мен, да си гледат кефа и
И танците, и виж салките. колко интересно. Всички вие, значи, сте преживяли подмяна на приятелите си, смяна на приятелите си. Ани също каза, че преди рака имала едни приятели, след това други. Преди рака моите приятели търсеха, може би, клоуна, който да ги забавлява постоянно, добре приятел, който да се притече, когато някой има нужда. Но в момента, в който излязоха резултатите и започнахме да се организираме за операция и се оказа, че ще са необходими и доста пари, поради купища на уредици в страната, тези хора просто се отделиха. Те дори нямаха доблестта да кажат, не мога да ти помогна или нещо такова. Просто пътищата ни се разделиха. И години след това, когато 2 години по-късно ние заведохме делото срещу Министерство на здравеопазването, тези хора не се обадиха да ме питат нищо. Дали си спечелила, дали имаш нужда от нещо? Не, миналата година, когато излезе окончателното решение, че сме осъдили Министерството, само един се пребори, може би, със себе си, да се обади и да ми поиска пари. Добре. Да. Назаем. Да. В смисъл, наистина, парите нямат никакво значение в този случай. Защо не им носиме снимки да ги публикуваме? Един позорен стълб. Защото ние сме себе трябва да се опозоряват хората. Тези видове хора. Днес обаче нашият герой е прекрасен. Нашият герой днес се нарича Любо. И всички гости тук при мен в студиото са хора, които са се срещнали, така да се каже, очи в очи с смъртта. Ще се видим след малко. Тук при нас в апартамента вече е Любо, главният герой на предаването ни днес. Любо, прекрасно беше твоето желание, искаш да дадеш кураж на повече хора. Разказахме днес твоята история. А ти искаш ли на някой да благодариш, нещо да кажеш? На сестра ти, на баща ти, на близките ти, приятелите ти? Най-много съм благодарен от всичко и от всеки, който е бил близо до мен в какъвто и да е аспект на думата. Това е баща ми, безусловно. След което бих поставил майка си и не на последно место сестра ми, които безусловно ми оказаха безкрайна подкрепа и продължават да оказват подкрепа у мен. Може да им кажеш нещо, ето е камерата. Може да им кажеш нещо. Благодаря ви много за всичко. Просто ми благодаря. Разбрах, че си развил много една твоя дарба да пишеш стихове. Искаш ли да ги издадеш? Така. Бих... ако получа възможността или някой прави интерес към твоите стихове? Към това, което аз правя, с което се занимавам, да. Добре. Просто ще се радваш. Ще се радва за което. Сега, защото ние се гушкахме много с теб, обаче ще знаеш, има една специална изненада за теб. Стой тук. Извикала съм мой приятел, любим приятел, актьор. Сега ще видиш кой е той. Това е Жоро. Прекрасен актьор и мой приятел. За мен е чест. Който е тук. Стой. Който е тук, за да направи точно това, ако може да възбуди любопитството към твоите стихове, ако може да хареса някои твоите стихове, за да ги издадем. Сега ще чуеш от професионален актьор един твой стих. Ти си Жоро. Да, също. В безизходица си сега. Застанал си на ръба и под теб виждаш бездна една. Ще тънеш в самота и изход търсиш ти от това. Но къде ли е любовта? С нея забравяш за ръба и отваряш широко обятия да превъзмогнеш тази нищета. В сърцето ли е тя? Летиш и вятър вее твоята коса. Щом при теб е тази топлина, щастлив бъди, че пречупил и победил си мъката така. Ситуацията, въпреки че е сложна, ще е тя нищожна,
Не може объркани това, че дори и на ръба ще усетим любовта. Благодаря ти. Чудесно, просто чудесно. Аз просто съм безкрайно развълнуван от това, като чух. Люба, това беше изненадата за теб, да видиш един професионален актьор, как казва твоите стихове и колко добре звучат твоите стихове в неговата уста. Те наистина звучат фантастично. Това беше всичко за днес. Благодарна съм на всички мои... Това ти си го написал. На всички мои гости. На най-сладкото дете Любо. На Деди Москов трябва да гледате неговите спектакли в сатиричния театър на Жена му, Едно малко радио и Макбет. В Младежкия театър, на Ани, която продължава битката с болестта рак, която продължава да се бори с апатията в държавата, на Иван, който дава кураж на всички страхотни ватерполисти и на своя син, да се гордее той с него, и колко са важни близките до нас, когато сме беда. Благодаря, Виргиния.